Здравейте, съмишленици, съотечественици! Искам да ви поздравявам за деня на победата. Победата на доброто над лошото, над злото. Победата на добрите народи над нацизма. Но искам само тук да отбележа. Има ли голяма разлика между нацизма и ердоганизма? Сигурно няма. Има ли разлика между нацизма и тероризма? Няма. Сигурно няма. Ветерана е дошъл, ако искаш ли го покъснете. Същото с ислямизма. Ислямизма не представлява исляма. Мюсюлманите са 1 600 000 000 души, а терористите и ислямистите са не повече от 1 на 1000 от тях. Но има ли разлика между нацизма и водачите на НАТО? Ние не говорим, че българския народ или българската армия подкрепва тероризма. Обаче шефовете на НАТО със сигурност те са създатели на тероризма и те са още по-лоши от нацизма. Корпорациите в САЩ и идеята на Хитлер да построяват света, аз не виждам разлика. С войни, с убийства, с унищожение, с глад, с мизерия на други народи, аз не виждам абсолютно никаква разлика. Да, на силна Европа. Да, на една армия, която защитава външните граници на Европа. На една силна армия, която защитава вътре Европа от тероризма и от други действия. Но не на НАТО, който се ръководи от американските корпорации, които са начало на тях империалисти и сионисти. Нека България да бъде зона на мира, нека България да бъде земята на мира, нека всички да живеем и в мир, и в България, и извън България. Да живее човечеството и долу на всички, които искат да ни яхнат на сила с силата на оръжие. Благодаря ви.